продължава с гаданки. Давай думата на моята дружка Здравко. Благодаря, Здравко. Започвам с отбор зеленчуци. Фея лека и крилата, с диадема на главата, балстъм се от древата, с пъстра рокля от дъгата. Що е то? Имаме отговор, ще отговарям аз. Отговорът на гаданката е пеперуда. Браво! Шарен мост по стола се яви, но по него никой не върви. Що е то? Имаме отговор, ще отговарям на Здравко. Шареният и красив мост е дъгата. Засявам зрънце на слънце, пониква слънце от зрънце. Що е то? Имаме отговор, ще отговаря Бочин. Отговорът ми е слънчоглед. Зелен юнак седи в крак, ръце лушко из простора, нещо шушни и говори. Зелен юнак гледи в крак, пролет дрехите се облича, есен дрехите се влича. Що е то? Той не го е казал. Просто казвай, че... Имаме отговор. Аз ще отговарям. Зеленият юнак е дървото. Хубавица сред градина, хай сира доближи. Тя в ръцете си стотина, остри мечове държи. Имаме отговор, ще отговаря на Срин. Това е кралицата на цветята, розата. Шушулка се радва, гранеците умират, а всеки му се радва, когато добре опира. Що е то? Имаме отговор, ще отговаря на Срин. Отговорът ни е фасул. Не говори, а състае. Движи се, а без кракае. От очите ни се крие, а вода не спирно пие. Имаме отговор, ще отговаря. Да живее тя, това е рибката. Не е стар, а е с брада и разплаква за беда, че ужасно не обича някой да го разсъблича. Гол ли се отмъщава, без да пита, посълзява. Що е то? Имаме отговор, ще отговаря Зехак. Този зеленчук е лукът. Ние сме гръбли като топчета, но не сме бобчета. Винаги сме зелени и в шока родени. Имаме отговор, ще отговаря Дима. Това са малките бобчета, зеленчуците, грах. Аз съм баба Дебелана и ръста на сянка. Убитам съм, що кожуха, вятър да не ме духа. Що е то? Имаме отговор, ще отговаря Катя. Тази баба Дебелана е зелка. Това беше последната гаданка, скъпи приятели. Мозъчната атака към вас приключи. Давам думата на госпожица Мария да съобщи резултатите. Отново двата отбора имат поравен брой точки. Ако съберем точките от миналите въпроси от тези гатанки, двата отбора имат общо по 16 точки. Браво! А сега дойде ред и на нашето жури да си каже тежката дума.
Здравко, да не забравим и другите два отбора. Те положиха доста усилия тази вечер. Убедена съм, че ще ни изненадат много приятно. Не, Здраве, не съм забравил. Тъкмо мислих да предложа на журито да разгледа техните невероятни изделия. Да помолим тогава журито да се заеме с задълженията си. Докато журито обсъжда и оценява отборите, ще чуем специален поздрав от Мария Дончева, ученичка от 4-ти клас. Тя ще изпълни песента We Will Rock You. А сега давам думата на многоуважаемото жури. Двата отбора отговориха правилно на зададените въпроси. С гатъките се справиха отлично, с въпросите на два въпроса не можаха да отговорят, но те бяха явно много трудни, защото и публиката се затрудни да отговориха госпожите. Затова даваме награда и на двата отбора. Това са комплект игри. Госпожата трябва да ги подаде. Комплект игри включват 4 игри, които децата ще могат да използват в часовете свободно занимание. Капитана на единия отбор и капитана на другия отбор. Заповядай. Отбор зеленчуци. Грамота и химикал получава всеки един участник. Учим. Заповядай. Динеслава. Дима.
работиха таралежки, есени хризантеми с широки материали. Всичко беше много красиво и заплатено, затова и те получават капитана да дойде. Браво! Получавате всички участници, кръжни и типикалка, вулканка. И една дама имаше в този мъжки отбор. Браво, Мани! Браво, ето от кога, заповядай. И Тихомир. Така, сега отборът на готвачите. Днес тяхната маса. Много красиви тапки бяха приготвили те. Направили с много любов, с много зеленчуци. Това е здравословна храна, която всички ние трябва да използваме всеки ден. Получава също комплект и нека да дойде капитана. И Тошко. Получават също грамота и химикал. Заповядай. Ляйта. Заповядай. Сихми. Много интересно. Заповядай. На физе. Заповядай. Памела. Така, преди да влезнем в залата, надявам се всички да гледате изложбата на художниците и изложбата от природни материали на сръчковците. Който не е разгледан, нека да излезе после да разгледа. Това те получават като награда художниците, колмажа и скицник. Нека да дойде капитана. Заповядай. Още много ще ви гледали. Природните материали капитана да излезе. Още повече изделия. Заповядай. Така. Присъждаме една специална награда на Сами. Заповядай, Сами. За твоята рисунка на изложбата, която е представена. Заповядай, честито. Заповядай. Това е за мен. И естествено да не забравим нашите водещи, които така добре се справиха със своята задача. Фатме и Николай. Да им благодарим и на следващата изява отново да бъдат водещи. Какво ще се дава време? Заповядай. Заповядай, Николай. Благодаря. Нашето тържество е към своя край. Благодаря ви, че бяхте с нас. Моля ви, никой да не си тръгва. Предлагаме ви да опитате нашите здравословни хапки. Убеден съм, че ще подейства добре на настроението и тази вечер. Ряната от млякото на Вилкана ще ви пренесе в вълшебния свят на слънцето. Приятен апетит и до нови срещи!